Сърцето на крайното сливане, божественото с Бог, е изпълнено с радост, блаженство и екстаз. Ето защо мистичната поезия изразява копнежа, прозренията, сълзите и болката на пътя, който води към единение. Поетът е странник. Словото е онзи храм, в който намерих истинската си същност. Животът ми е рай от цветове, звуци, благост, които ми дават всичко. Зареждат ме с тръпната жажда и любов. Любовта има само начало, тя няма край. Тя го каза Ваня. Аз нямам друг приятел, освен моя Бог, и нямам нищо друго, освен неговата любов. Търпеливо, въпреки изкушенията, върви по пътя. Посоката към Бога е съвестта ми. Трудно се носи искрицата божественост, а съм само прашинка сълза, политнала към Бога. Любовта е наименованието на постоянното безпокойство в сърцето ми. Този непрестанен купнеж е символа на моя живот. Защото любов към всички, и вселенска, и така нататък. Моето мълчание пази моята любов, но на сълзевните ми очи ме издават. Тази тайна ми се разкри от само себе си. Любовта не е капка роса, тя е искра, огън. Те са малки стихчета и лесно се читат. Когато опиянението от твоята любов дори съвсем нищожно намалее, животът идва и ми поднася чаша болка. Болката, която ми причинява моята любов, не е нелечима. Ако само се усмихнеш, пъпката на моето сърце ще разцъфне. Усмихни се, дядо.